Батевания герой и бирички са тия точки. Защо не служи на големата? Голямата е много дебела и е по-настрани от това. Ще подгряват преди да ги метнем на други. Да, сложи. Тя малко е такава. Има едно човече в скайп и така правиш. Мамо! Това са бански. R5. Отнема нещо много огън. Много верно изгледат, да. Тук малко е мръсничко. Това е пепел това, да, ама... Духне му да. Една идея повече за нещо наистина вкусно. Надолу вече няма смисъл да слагаме. Пролет, лято, Абе, ценичета не купихме. есен. Ето, Всички сезони работят за вашите ме изплакваше уреката, защото вода има. за 1, 3, 6 и 12 месечни. Стигше, обърна с огъна. Иглите. Годишна лихва. Обърна с огъна. 6% За солите, който излъжи за върте и само... 7,6% евро и 6,6% Кой не камерата? член на Юропан Киевчи Груп. Дайте ми Не едно. го беше дясното, ще да съм по-смешен. Дайте едно момиче. Имате ли огън? 40-то юбилейно издание на конкурса за нова българска поп и рок музика Златна пролет Ти направо така слага. Песента, която най-много ви хареса, на телефон 939-712. Можете да го направите и на сайта на конкурса prolet.bnr.bg. Тук имате Как се правят? възможност да Всичко диво. песните и да изберете важни. крайният срок за гласуване е 15 май. Трябваше да гоним дива свиня. Един болка. Ама това още, че те гонат. Ние трябваше да бегаме. Петима ще получат раници за свободното си време и още 10 от Видите гостите ли, ще получат подаръци. Единственото, което трябва да направите, Браво, е да открепите българската музика. Толкова Връщаш ли ги, бе? Не, малко са залепнали да ги Паскала да разлепа. си го пасне за Добре, да видят как. Алекс Мушек изпълнява Йоан Николаев. Ти път ще трябва. Как да ще става? Да се отиваме. Значи, баба ти... Сега си гладен и сега го гледаш като търсак. Бачите на дърва? Ти го казват тръгвай. Аз донесах почта. Стана ли? Да. Измийте го това от кръвта. Слагаме вътре пържолите. Кръв. Това с мен. Там. Да? А Желко, не пипай камерата, много те моля. Спокойно. Много те моля. Спокойно бе, мамо. Те двама на гласи. Обе! Какво направи сега? Искаш да изгорят ли, ма? Да ти го исках, ма не го даде. Сам ми го даваш. Кога ти не трябва, бе? Да. Да. Защо не ги препикаш? Малко те на сол да го докарат. А он се разпали така. Ма чуролека ли ти се? Ами даме идеално зад колата ти направила туалетната, ма. Да, аз рад вече. Какво? Какво от мене? Марти, миеш ли го? Да. Браво. Изчакай малко. Не, мамо, причам ти на чистачка. Гинка. А тук е топло около това. Ти видял ли си гладен огън? Това може би не го сложи. Абе, кой замърсява така природата? Аз? Не. То това си беше тук. Ти се радиш, че червото няма гума.
Преди малко вика, трябваше една гума да вземем. Що? Фали гуми.